Привет, приятели! Аз съм Мариета Колчева, директор Европейски център нейрографика. Днес празнуваме рождения ден на този удивителен метод – нейрографиката. Тя пречиства всичко, което е неясно, нечисто, и когато това се случи, се появява светлина. Нейрографиката е това, което ни обединява. Тя ни прави по-добри. Следващата година ще бъде изпълнена с още по-голяма свързаност, с нови общи събития, курсове, знания, прозрения. Аз съм сигурна, че ще се срещнем. Ще създадем невероятен инструкторски курс. Ще растем заедно, както винаги. Нейрографиката ни дава тонус за живота и затова я празнуваме заедно по цял свят. Нека този празник ни обедини. Нека този метод продължи да обновява и да процъфтяваме заедно. Честит рожден ден на нейрографика!